Добро утро и добре дошли в новото видео, в новият влог. Сега Алексей ще буде, разбира се, тук и там. Гледа някакви детски на телевизора. Имам пратка от H&M най-накрая. Много се радвам. Отиваме да се я вземем след малко. Това, което исках да ви кажа, това е инстаграмът ми. Може да ме последвате, тъй като там съм страшно активна и всеки ден качвам нещо и по 1000 неща качвам общо взето. И доста често си говоря с вас в инстаграм, така че може много хора гледат, както гледат тук, но всъщност не ме следват. А в инстаграм това доста ме дразни, така че още е рано, между другото, още мисля, че 9:30. Ние се събудихме в 8:30. Аз напоследък свикнах да пия кафе навън, така че ще пробвам да пия после кафе навън, преди да вземем кухнята на Алексей. Взимаме му кухнята, минаваме, първо ще минем през Еконт да си взема пратката. Ще ви я покажа по-късно във видеото. Купих му вчера нови обувки и тях ще ви покажа, защото са супер сладурски, мега яки са. И даже всъщност чакайте, сега ще ви я покажа. Ето това са новите обувки на Алексче. Много ме изкефиха, че са такъв дизайн тип мръсни обувки, защото те реално не са носени, може да видите. Той не ги е носил още, днес ще ги носи за първи път. И връзките много ме кефат, какви са такива, все едно са мръсни. И са мега сладурски, много са яки. Тип кецове, отново гледам да са по-мекички отпред. Това е единственото нещо, което гледам в една обувка, дори не толкова дизайна, колкото да са меки отпред. Не са за прохождане тези обувки, но той вече си е проходил, така че не смятам, че му трябва точно такива обувки да взимам. Харесах му едни бутушки, обаче реално той не можеше да ходи с тях, защото обувките са по-тежки, по-твърда е самата обувка и нормално. Пък и нямаше точно неговия номер, защото по принцип ми казаха, че взимат майките, нали, по-голям шифт зимни обувки, заради дебелия чорап, евентуално кой ще служат. Аз дебели чорапи почти не му слагам, но и на него 21 му е една идейка по-голямо, но си ходи добре с тях. Съвсем една идея, а пък уния бяха 22 номер, което означава, че са много по-големи. И да, но иначе много ми харесаха. Когато премине към 21,5, ще му взема този 22 номер от тези бутушки. Много ме кефат. Той вече има повече обувки от мен, така че повече обувки няма да купувам до края на годината, предполагам. Сигурно при всички семейства е така, обаче аз имам чувство, че при нас живее някакво друго семейство. И нон-стоп тая пералня трябва да се пуска. Обаче, това не е проблем. Големия проблем е, че трябва след това пране да се извади и да се сортира. Това е големият проблем. Така, ние сме у мама. Сега ще отворя пратката от H&M. Аз ще ги видя също за първи път, заедно с вас. И в Екон също не съм си отваряла пратката. Това какво е всъщност? Това е гъщеризончето, което много ми хареса, тъй като аз имам абсолютно същата риза. Той също има такава риза, но ето го. Малко голямо ми се вижда, но аз съм го взела от 12 до 18 месеца, а по принцип техните са си оголемени. Тук му поръчах едно комплектче за зимата. Той за сега става. Като той е блузка и шапка. Шапката е много красива. Много харесвам такива неутрални цветове и ето е блузката. Пак от 12 до 18, което означава, че тази блуза в момента ще му бъде малко голяма, в интерес на истината. Нищо особено. Два потника, съвсем обикновени. Потник тип боди. Тези потници са ми най-удобни, защото изобщо не се налага да го загащам. Просто слагам бодите отгоре блузата. И ето ги бутушките, които са точно като моите. Абсолютно същите. Въпросът е, че не знам дали даже са по-хубави от моите, искам да кажа. Защото са по-топлички.
Вътре са с пухче и се откопчават ето тук отзад. Да видим. Не, то не се откопчава изцяло. Не. Ами пъкате по този начин кръчето. Според мен вътре са много меки. Вижте. Вътре са много топлички. Да ги изкарам. Много са яки. Утре като излизаме заедно, тъй като утре ще ходим до Джъмбо, аз забравих да ви кажа. Джъмбо, който го откриха сега в Пловдив, в мола. Огромен магазин били направили в Мол Плаза и утре ще се облечем еднакво и ще отидем да се разходим, да купим някакви коледни неща, да украсим малко този апартамент. Все пак това е първата Коледа на Алексей, която ще разбира, защото на миналата Коледа той беше на 3 месеца и спа в количката, докато ние вечеряхме, защото бяхме тук у мама. Така че определено няма да... Тази година се нещичко ще схване, ще разбере просто, че има нещо различно в този ден, примерно, и в този месец, отколкото в другите месеци. А това е не, че нали ще разбере, че е Коледа, че има дядо Коледа, че му носи подаръци и така нататък, но просто ще схване, че има нещо различно. И утре ще му сложа тези бутушки. Много са кефа. Когато купувам нещо на Алексей, имам чувство, че съм го купила за себе си и аз ще го нося. По този начин се чувствам. Аз се опитах да нахрана Алексей, но не се получи. Сега ще видим да го сложа да си спи. И съответно мама да си пие кафе и да си почине. Тъй като пих кафе, но когато го изпия много набързо, не усещам това удоволствие от факта да пиеш кафе. Така че ще си пия бавно кафето, когато Алексей заспи. Утро. Не казвам добро утро, казвам само утро, защото навънка вали. Вече сме на следващия ден. Часът е около 10. Оправяме се, стоя си къпе, за да ходим до моловете. В единия мол ще направим снимки на Алексей. Ще се облечем, що годе, в тон. И после ще ходим до Джъмбо, който откриха в Мол Плаза, в Пловдив. Много се радвам, че най-накрая има в Пловдив, защото много по-лесно в Джъмбо има супер много неща. И в смисъл много по-достъпно е за хора като мен, които нямат коли, например, да си ходят до мола. Вместо да ходим извън града, което е супер. И Стоян много се зарадва, защото му писна да ме кара до Джъмбо всяка Коледа. Ще накупим някои неща. Вчера не снимах, сега ще кажа защо. Нещо ми прещрака, като се прибрах и реших да размествам вкъщи. Само хола и кухнята. Спалнята не съм я пипала, там няма какво да се мести. Тук разместих. Сега няма да ви показвам кочинката, после ще ви покажа вечерата, когато изчиста. Какво съм махнала, какво съм сложила, къде съм. Наредила съм си ей там. Сега чантата изглежда разхвърлено, нали, но това е. Там съм си сложила една свещ. Там съм и цялата козметика ми е там, заедно с... После ще ви покажа общо как съм пренаредила нещата. Тези от Джъмбо съм ги купила. Но както казах, после ще ви покажа. Ще купа още някакви неща от Джъмбо, където са такива за съхранение, за сортиране. Трябва да купим коледна покривка и общо взето, да, днес по моловете, защото навън вали, като изведро в момента. Дават го, че по-късно ще спре, но аз не разчитам на това, защото вчера го даваха, например, че няма да вали. Да, аз си направих едно кафенце. Тая част също ми е от Джъмбо, между другото. И да ще ви вземем с нас в Джъмбо. Ето го аутфита. Ето го Алексей. Той ще е целия в такова. Не знам как се казва. Карирана риза, не знам. Аз съм така. Стоян също е с тъмно-червена риза. Просто сме в тон. Не сме облекани еднакво, но сме в тон за Коледа общо. Да. Стоян каза, че съм много отслабнала. Газа ми е изчезнал. Може би му се струвам слаба, защото бях много дебела, като родих. Но да. Бутчетата си ги имам, де. Те без тях не може.
Косен си там. А? Къде е мама? Къде е мама? Алексе! Алексе! Това ми е любимата торта. Това си е моята торта. За Алекче за втората годинка е такава синя торта. Или е такава стопка. Виж, Мил, за нашата сватба. Защото си ми обещал да живея като принцеса и сега живея като пепелашка. По цял ден. Та с тия кръстове. Ето е твоята торта, Мило. Оле, много е яка тая. А това вече не е торта. Щях да си... Купих си часовник. Много ме изкефи. Няма да казвам колко пари, защото първо ме боли сърцето и второ се бях заклела, че няма да давам много пари за часовници. Когато дадох 300 лева за часовник, който беше уж водоустойчив, и момент, в който си измих ръцете, той отвътре в стъклото се напълни с вода и спря да работи. Така че да, Стоян и Алексей ето ги там, пият кафе и сега ще да пред тях и след малко отиваме до Джамбо. Алексей заспа. Честно ли? Так му ви казвам, Алексей заспа. Значи се е наспал и се е събудил. Добре, чакаме Стоян да си вземе гирус и реално чакахме Алексей да се събуди, за да отидем до мола, защото да спа в колата и се чуихме какво да правим, та дойдохме. Но той се събуди, не е спал и час. Надявам се да не е много кисел. Вече сте видяли кадри, снимахме го. Много е любезно момчето, намира се в мол Пловдив. Декорът му е много готин. Ей, сега мама те пускам навънка да ходим. Ей, сега те пускам навънка да ходим. Само мама да каже две неща. Значи, плащате една снимка, 18 лева и ви дава две. Ние със Стоян 4 снимки, мисля, че изкарахме, или 5. 4 или 5, като... Да, 5. Не, 4, извинявам се. 4 снимки, като 3 снимки са на Алексей и имаме една обща. Така че, мисля, че това е достатъчно, колкото идеята е не да си направим някаква коледна фотосесия, а просто да си сложим в рамки вкъщи на стената. Това е. На Алексей снимките са много сладки, ще ги видите в Инстаграм, аз ще ги кача. Ако не ме следвате, последвайте ме. И казвам ви, толкова коли имаше на Джамбо, на мола. Толкова коли аз на едно място в живота си не съм виждала. Страшно много са. И беше едно адско задръстване. Може би трябваше там да си стоим, защото както видяхте, Алексей се събуди. Аз тук му включих телефона да ви обяснявам. Алексей заспа, чакаме го да стане и го видях на камерата, че се е събудил. Както и да е, после ще ви покажа часовника. Мега уникален е. Много ми допадна, но аз знаете, че имам някаква мания по часовници. Имам вкъщи 10. Ето го. Не е златен този път. Реших малко да разнообразя. Имам вече 2 или 3 златни. Нека да имам и такъв. Имам смарт часовници. Така че предпочитам да си имам и един така сребърен, който да... Не е чисто сребро, разбира се. Стоманен е, но мен много ме изкефи. Вътре има диаманти. Много яко. На лукса сме. Да. Сега чакаме Стоян да се наеде и отиваме в Джамбо. Нямам търпение да отидем в Джамбо. Обещава съм му на Стоян да не похарчим повече от 100 лева, тъй като нещата, които ще взимаме, са малко. На нас ни трябва една коледна покривка да имаме,
Малко по-коледно да направим обстановката в къщи. Както ви казах вчера, да може Алексей да разбере, че има нещо по-различно, нали, в този месец, в другия и така. Може да вземем една елхичка или на мен много ми се искаше, ако има от тези лепенките като елха, защото Алексей ще е бутне елхата, не ми се иска да е бута. Нещо като коледна лепенка така, украсена, нали, на елха. Разбирате ме, ако намеря, дано намеря, и ми се искаше да вземем една картина хубава да се сложим. Последния път, в който го гледах, бяха около 20 лева, така че не нещо, 10-15 даже по-малки и такова, но пак големи. Малко по-уютно да го направим. Да. Това прилича на нещо друго. Че щях да бусна тук всичко. Така, вече сте видяли кадри от Джъмбо, видяли сте някакви кадри от детския къв, който отидохме в мола с Алексей. В това Джъмбо аз няма да стъпа никога, ама никога повече. Едно, че то не е направено, сега ще го обясня за хората, които не са ходили, за да знаят да не ходят. Не е направено на един цял етаж, нали, както много хора, предполагам, си мислят, включително и аз. Не е направен на един цял етаж, направен е на 2 етажа, като вътре е супер тясно, мега тясно. Минава се по едни като лабиринти, то като едни коридорчета просто. Буквално като някакъв лабиринт е. Страшно много хора. Айде, за хората няма проблем, ако реално бяха направили пространството, ако го бяха направили по-широко, ако беше. Нямаше да има проблем, че има толкова много хора. Ама хем е мега тясно, хем ти не може да спреш да разгледаш абсолютно нищо, защото отзад някой се табута и ти дава зор да минаваш. На опашката се чака 30 минути, чакахме тази проста буквално касиерка. Нищо против касиерките, против към нея имам, конкретно към нея, защото 30 минути обслужваше един човек. Този естествено пищи като за световно, защото вече му беше станало и топло, беше му станало неприятно, че трябва да седи в количката. Отгоре на всичкото му загубихме обувката. Не знам дали ви бях казала в началото на видеото. Вчера, онзи ден всъщност, му загубих якито. Днес му губа обувката. Да, ще ви покажа какво взехме. Чакайте сега. Просто ще седна и ще ви покажа. Реално не успяхме да вземем почти нищо. Ставихме някъде към 40 лева сигурно. Това го взех за като измием чаши, чини, вилици, лъжици, просто да ги слагаме отгоре. Ще го сложа до мивката. Нищо конкретно, нищо особено. Взехме тая елхичка, защото не искахме да слагаме голяма елха, тъй като Алексей съответно ще я бутне. Ето я. Ох, тя даже малко се е накривила, ще я изправя. И ще я сложа някъде, ето там, или ето там. Да, някъде е тук, може би, ще сложа елхата. Ето го Алексей вече довтаса и иска да види елхата. Взехме коледна покривка. Ето така изглежда. Да. Това са едни такива стикерчета, където ще налепа някъде, ето тук по белите шкафове. Нещо такова мисля да направя. Добре, ето виж го. Ето тук взех още на еленчета. Още едно мисля, че взех, да, на снежинки. Да, пак са от този тип. Взех лампички, които ще сложа ето тази дължина. Да, общото е така по тази дължина ще ги
сложа, като лампичките са от те обикновените, които дори можете да си ползвате и да не е Коледа. Аз такива исках. Аз в къщи у мама си имах такива, които светиха бяла светлина и жълта светлина по същия начин, на същия принцип. И ми бяха над леглото и като си загасих лампата, седеше много готино. И мисля, че само едно нещо остана. Чакайте да видим. Да. Свеща. Оле, това са такова от елхата. Няма нищо. Пак е красиво. Мирише на канела. Аз много обичам. И да, общо взето е това. Мисля, че няма друго. Не. Това е. Нищо не взехме. Адски изнервена съм. Исках наистина да си накупя много неща, както казах на Стоян, нали, към 100 лева. Обещах му да не са повече от 100, но щях да надвиша малко бюджета, но няма никакво значение. Исках да накупя няколко... Както ви казах, ми се искаше да взема една картина, тук да сложа рамки, не взехме, защото ви казах, че сме изкарали 4 снимки, а там нямаше, имаше с 6 снимки, с 10, някакви огромни рамки, имаше само с 2, с по 3, на мен ми трябваше 4, съответно няма да вземам от джамбо или просто ще накарам Стоян да ме закара в другото джамбо, което е извън Пловдив и според мен даже ще бъде по-приятно преживяване. Казвам, всички хора вече се бяха изнервили, един даже толкова се ядоса, вика, оле, али да си ходя вече от тук, бах ти тъпото джамбо. Половината хора на касата коментираха, че повече никога няма да стъпат в това джамбо и аз съм напълно съгласна с тях. Аз също не бих стъпнала в това джамбо. Стоян отиде да ми вземе пица, ще вечерям и то това е, да. Ще вечерям аз пица, той отиде до билата. Добър ден, добър ден. Ние не ставаме сега. Станахме, може би, преди 4 часа, в 8:30. 20 повече, да, повече време станахме. Отиваме да вземем кухнята на Алексей. Вчера не снимах нищо. Беше неделя във вчера. Не снимах нищо, тъй като цял ден бяхме само двамата с Стоян и реших, честно казвам, малко да си почина. Това, което правихме, беше сутринта закарахме Алексей на мама. Ще видите кадри от фитнеса. Бяхме на фитнес след това. След това отидохме да хапнем в Торо Грандето на центъра. След това отидохме да си вземем фреш. И вечерта към 6:30 взехме малкия от мама. Прибрахме го вкъщи и майката на Стоян дойде да го гледа. А ние отидохме да пушим наргиле. И така премина вчерашния ден. Но просто бяхме само двамата и реших така да си остане, защото това се случва много рядко. Или ще снимам нещо, или нещо друго, или не сме цял ден заедно, нещо друго има, той му изкача някаква работа, или с малкия, нали, трябва да излизаме, да се занимаваме. И затова реших просто вчера да сме двамата, само двамата. Без никой друг. И така, влогът днес ще го завърша, но все още не. До вечерта чак ще снимам днес какво ще правим, но не знам колко точно ще има за снимане. Но вие ще видите. Вече мамо, иди в топките. Така, както може би видяхте, заведах Алексей на детски кът в Ноте Дивино. То е точно до вкъщи. Плаща се 5 лева, независимо колко време стои детето. Обаче, то реално вътре няма кой знае какво да се прави. Според мен даже не е за 2+, според мен е за 4+, нещо такова, защото
Има само 2 лабиринта и това е. Няма абсолютно никакви играчки, няма нищо. А пък, според мен, децата повече се интересуват от играчки, отколкото от някакви лабиринти, в които ти просто можеш само да се катериш. Някакви топки, басейни с топки и това е. Нямаше нищо, кой знае какво. Какво се радваш, мамо? Не му хареса, но както и да е, можете да пробвате. Оказа се, че през деня не се плаща. Аз това не го знаех и реално седяхме 40 минути някъде без да плата. По телефона ми казах, че е 5 лева, нали? Независимо от престоя, но само вечер. Тъй като явно има аниматори вечер, а пък през деня няма. И се плаща реално заради аниматорите. Но общо взето не е за деца, които са под 4 годишна възраст, честно казано. Мислих, че ще има играчки. Не ми пречи да платя и 10 лева за 1 час, но просто да има детето с какво да се забавлява. В мола, например, е скъпичко и за 1 час 9 лева, обаче има много неща, които да прави, много неща, с които да си играе и определено се заслужават да го оставиш 2-3 часа. Това е да се измори, да се наиграе. Е така. Добро утро, завършвам влога сутринта на следващия ден, тъй като вчера Алексей беше просто невъзможен. Пищеше за всяко малко нещо. Общо взето рева около 2 часа, докато аз се опитвам да изготвя и да поизчиста малко, но просто в края на деня не ми се говореше за нищо, с никой, исках просто да седна да ям и да гледам нещо и никой да не ме занимава с въпроси, аз да не говоря и така нататък. Казвам ви това, защото много добре знаете, че идеята на моите влогове е да видите реалността, а не да видите една фалшива обстановка, да видите перфектна майка и така нататък. И също не е това идеята. Идеята е да видите реалността и да видите, че примерно не сте само вие по този начин и че много хора знам, че се препознават. Но, как се казах, идеята е да се види реалността. Абсолютно никакъв фалш няма в моите влогове и затова ви казвам това. Ето, казвам ви също и когато не ми се снима, не снимам. Обяснявам ви как е минал деня. Обяснявам ви защо не ми се е снимало. Както казах, никакъв фалш. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала и дайте палец нагоре. И ще се видим в следващото видео във вторник.